Да, да, мотора проблем, да знаеш, ако беше с другия мотор, това тук нямаш проблем. Не е лошо, ама не е лошо, се включи и друга скорост. На втора, на трета, не знам на коя си. Значи на трета. Там много слава. Сега си спомням да ти кажа. Бе ли първа или втора? Кой аз минах? Или тук минах? Мишо! Бей си запали мотора! А? Ами айде да чакам.